Пловдив е вторият по големина град в България с население от 341 041 души. Най-старите следи от селище на днешен Пловдив са от неолита, датиращи от близо 6000 години преди Христа, а първото цивилизовано селище Евмолпия е основано от траките около 1200 години преди Христа. През 12 век преди новата ера, праисторическото селище на хълма на стражите, Небет тепе, прераства в древнотракийския град Евмолпия, който е един от първите градски центрове в югоизточна Европа. Останките от него могат да бъдат видени и до днес. Скалите на Сахат тепе в Пловдив са изрисувани с ликовете на цяла плеяда именити безсмъртни българи. От сивите синитни скали, които са защитени от закона, гребнаха портретите на Васил Левски, Иван Вазов, Георги Сава Раковски, Алейко Константинов и много други. Авторът на родолюбивото начинание е Стойчо Гагъмов. Античният стадион на Филипопол, днес в Пловдив, е изграден в началото на 2 век по времето на император Адриан. Стадионът има дължина 240 метра и широчина 50 метра. Местата за зрителите са на 14 реда, прекъснати от стълбищни пътеки, които достигат до пистата. Седалките са изработени от монолитни мраморни блокове, украсени с стилизирана лъвска лапа. Архитектурно-исторически резерват Старини на Пловдив, известен още като Стария град, е разположен върху 3 от хълмовете на Пловдив. Пловдив е една от най-популярните туристически дестинации на България. Градът разполага с голямо разнообразие от обекти за настаняване. Пловдив е един от най-старите градове в Европа, по-стар от Рим и Атина, съвременник на Троя и Микена. На Небет тепе се намират останките на първото праисторическо поселение на Трихълмието, датирано към неолита. Разкрити са още градско селище от времето на Филип Македонски, 4 век преди новата ера, и крепостни съоръжения с бастил. В края на 18 и особено през 19 век богати търговски фамилии, търгуващи с Европа и Ориента, притежаващи кантори в Виена, Истанбул, Одеса и други, с обяснима амбиция решават да демонстрират своето богатство и икономически възможности чрез големите си разкошни къщи.
Паметникът на съветската армия, известен с името Алоша, е издигнат на самия връх на хълма Бунарджик. Построен е през 1954 г. и официално открит 3 години по-късно. Автори са българските скулптори Радославов, Коцев, Топалов и Занков. Представлява внушителна статуя от гранит с размери 10,5 метра. Изобразеният войн е прототип на руският войник Алексей Скурлатов. Около фундамента на паметника има площадка, от която се открива панорамна гледка към Пловдив и Родопи. Гребната база в град Пловдив е спортно съоръжение, предназначено за упражняване на спорта гребане. Представлява канал дълъг 2200 метра, широк 120 метра и дълбок 3 метра. Намира се сред зелени площи. През 2011 година е извършен ремонт на стойност 1,6 милиона лева. Обновяват се хангарите на гребците, съблекалните. Изгражда се нова трибуна за около 800 зрители. Това е най-голямата подобна база на Балканите, където могат да се провеждат състезания по гребни спортове. От 16 септември 2011 г. на гребната база се провежда Европейско първенство по гребане за мъже и жени. Мостът на гребната база в Пловдив е известен и като мостът на влюбените. Има традиция влюбените гълъбчета да закачат по един катинар с тяхните инициали на моста и след това да хвърлят ключа в гребната база. Това е знак на тяхната безкрайна любов. Античният театър на Филипополо е сред най-добре запазените антични театри в света. Зрителните места на театъра са ориентирани на юг към античния град в низината на планина Родопа. В план театърът е полукръг с външен диаметър 82 метра. Международният панаир в Пловдив е главният изложбен център на България. Чрез него българските производители излизат на международния пазар, а дейността му е индикатор за икономиката на страната. Ако клипът ви е харесал, може да дадете палец нагоре. Също така може да харесате и Facebook страницата ни, за която линка ще е в описанието. Да се абонирате за нас и заповядайте в Пловдив. Има какво да се види. Чао, до скоро! Чао!